Тука! Дай, Богдане, дай! Само гледам към камерата. Браво! Защото той първото по време си свърли много. Първото по време вика, няма как да изкара. Центъра! Няма, аз после последните 10 минути. Ай, Алекс! Последните 10 минути си пусна да гледам Португалия, Кристиано Роналдо. Не, знаеш откъде е това? Знаеш откъде е цялата работа? Първо, защото играе много дефанзивно. Не може да си пусна човечки да използва. Човечки да използва. Влизай! Точно. Трябва да играме дефанзивно, а не трябва. Тръгвай! Стиля! Винаги като приемаш играта, в който поле ще става. Влизай, бе! Връщай се, бе! Браво! Бум! Как си? Как се размерят, да? Като ръка шанс. Огън ще се сери. Като не мога да говоря, не давате да говоря, поне ще пуша. Двама отпред стоите, бе! Ако си мислиш, че живее 200 години в Азия, не се изкарай поне по какво се чува. Дай са! О, влизай вътре, бе! Абе... Как е дала? Алекс, много гледаш! Да не се обръща! Само гледаш! Ще ги гледаш! Само до край с него! До край! Още я бе, Дими, бе! Бошка, тръгвай! Тръгвай, Бошка! Браво! Давай, Бошка! Давай, браво! Браво, Бождар! Аре, Бошка, бигай! Браво, Бошка! Браво, бе! Аре, бе, Бошка! Браво! Аре, стигай! Браво, бе, Бобка! Толкова, да, сега не се отказваш. Пас? Какво спива? Много гледай топката са. Браво, бе, Марти! Браво, Марти! Браво, Шарен!
Посрещни го бе, Косио. Защо се връзиш в казане? Аре, Алекс. Браво, Люска! Адно Тео, така. Браво, бе, Удари Тео! него, него! Аре, Бог. Браво, Люска! Браво на вратаря! Ама, звънка му, ето малко. Ох, тако беше паднал. Ай, Андай! Обаче Боби Давай стили, Боби давай и стили. Тео трябва малко да се върнат, защото стане бега. Ще тичат безобразно. Браво, Марти! Давай, Бошка. Браво. У него. Къде е топката? Давай, Бошка. Давай, Бошка. Браво. Ау. Играйте, бе, като белки. Браво, Кито! Ай, накрая. Даже първо имаше дуспан да се удари в ръка. Имаше фал. Пица, дуст. Що се кара на това? Това не може да треньора човек. Давай, трябва да си мисли. Не бе. Треньор не може да си децата, може да приятел само да Не така, бе, си, бе. Постоя, бе, братко. Казвай, тръгни си. Кога, дай на някакъв начин. Айде това. Другата левица поразява. Нашата 3. Ето го Криси. Ляво крило. Айде. Ууу! Влизай във вратата, бе. Браво, за двама централни напад. И как ти хваща вратата? Браво, браво. Айде, Криси. Взимаш я. Браво, Криси. Браво, Криси. Супер си. Браво, Кристиан. Айде, Меси. Алекс, там стой. Ще бъде хубаво да се биде. Ма, беше. Аре, ти си. Май нещо, ти си диви. Айде, Алекс. Аре, Меси, ти си. Браво, бе, Крисче. Дай му пак. Ето това е, виж как се позиционираш хубаво. А не на там. Аре, тия не. Танко беше пуснал тук напред. Внимавай. Айде, тръгни и ударя. Що, ритналите? Ма така, като няма съди. О, а така каже, ма. Оу, браво, Бобка. Айде, Алекс, биго! Айде, Биго, Криси, бе! тръгни, Криси. Давай, Алекс. Аз го това момче. А защо не победа, бе, Криси? Тук с едно трябваше му да на Криси с едно. Това е най-изненадващо. Добре, че имаше мрежа, да се решиш да паркираш. Браво, Криче, добре се пасираш. Айде, браво. Кой е бе, браво? Няма значение. Имаш много стяло. Браво, Криси, браво! Браво, Крис. Браво, мой томче. Перфектен си. Дишай сега, не бързи. Той му. Браво, Криси! Чист Меси. С едно. Пак, играй! Браво, Крисче! Браво, Крис. Давай, влизай! Е, както го така. Тук
Пипна му пред него. Браво, бе, Криси, бе, идва. Точно така, бе, Меси. Меси! Това беше за тебе. Дишай, тати, дишай, спокойно. Спокойно, дишай. Чакай, спокойно, дишай. Не, бе, нека почине, дишай са, не се посили, спокойно. Така, смири се. Виж къде си свободен. Аре, бе! Ви! Браво, Тео! И бати гредата удари. Тя му купна му и тя му се дигна Това горе. беше по... Атаката перфектна, просто не можа да се довърши. Много пред гледа и ще му... Браво, бе, Криси! Пущай! Гледай Давай, какво Алекс! прави Меси, гледай какво прави. Давай, бе! Браво, Криси! Давай, бе! Браво, Вивче, бе. Криси! Това ми харесва в Криси, виж как тръгва на такта да спи, резерв го няма преди. Не тръгва ти наши оди накриво. Не, бе, аз моите родители съм. Аз съм роден в София, но баща ми и майка ми не роден в София. Баща ми обаче ще пише София. Випа! Взимаш я, тяло! О, браво! И като прасера, виж, трябва да си ходим едно прасе. Между такова, между Кане Горсо и това, нали? Да, малко. 5 месеца е такова. Обаче много добър, в смисъл лигли неземен. Браво, тати! Браво, бе, супер си! Браво, бе! Виши! Перфектен си, бе, тати! Супер! Виши сега, спокойно! Браво! Вижте как се пасира за атаката. Велизар го няма да. Ей! Втора града. Браво, Крисче! Браво, Марти! Браво, бе, Криси! Ето, видиш ли, бе, тат? Браво! Е, това е. Браво, Криси, диши сега. Много гради, много нещо. Спокойно си. Отличен си. Диши дълбоко. Кой? Кой беше? Бе, ти не си ли играл в футбол? Знаеш колко такова е? Спринтове, и като не си в кондиция. Нищо Крис, нищо лошо. Браво, Дими. Това имаше същото. Да. Имаше фал. Преди това. Не, той каза треньора фал преди това. Каза за вас. За вас.
Пред наказателното. Не. Нищо, Кико. Това е вече, майка му става. Да, райта на врата. Бидаре, влезни. Отпреде. Баси майка. Браво, бе! Пускай я! Аре, бите се. Не, това трябваше да пусне по-силно, да се питаме много леко. Трябваше в дълбочина да пуснеш и ще супер. Посирай се, Криси! Давай, Браво, бе, Марти! Браво, бе, Марти! Браво и на двамата! Браво ги развитите двамата, Криси. Браво, момчета! Много игра. Криси, спокойно, бавно, леко дишай.